Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажем нашата къща, която ще е в първи епизод, който не можахме да го довършим. Съжалявам за това, не можахме поради кама не можем да включим камерата и да тръгне. И се чуваше звук. И това сме ние, в миналия епизод се представихме BG, ето го. Него? Аз XX Mario Sopia XX, ето ме е Безроня. И Стефан 1111 едно, който в този клип не може да бъде, защото се минчени. BG Алекс Б, който с истинното му име е Алекса на мен Марио. И така, започваме. Алекс, да имам дърво още. Еми, аз искам. 8! Ма ти добре ли си? Ари купил чопа. Я бе как. Само да ти кажа, че тук няма да довършваме цялото, ще го направим колко 4 блокчета. Няма да довършим целият това. Как бе, това тъмен дъб? Продават! Как не виждаш, бе? Не може да ни продават. Шоп. И... то с тъмен дъб или смърчово е? Ако смърчово, те изглежда. Аз ще пея този дъб там. Кой продава тъмен дъб? В хоум трябва да имаме така, да отида ли да проверя? Окей, провери в барака, беги. Аз ще мисля детайлите на къщата е. Трябва да изгодно такова е. Как казва си? IP-то му е mk.play.eu и искаме да сме членове от този сървър и да помагаме на сървъра, както сървър помага на нас. С много неща. Някой, ако има нещо, ние да му помагаме, защото искаме да му много да му помогнем и да доброто сме. Не така. Доброто сме. Пожелаваме всичко добро на туредите екипа. Да нагледате клипа и ви хареса. Да, сега много клипчета. Да, преди пак много да семейни причини. Всякакви причини, които са били допуснати. Седем. Спокойно, аз ще гледам. Онази ни остава много време, пък дървото трябва. Аре бе. Дано е паднало нещо, защото... Миналия клип качихме, че почваме от начало само с нашите от начало лайни, които са на първия ред. Само кирки без бокс оставян. С какво такова да пека? За сега ще сложа дърво, пък ще отида да се върша. Защо не? Гигант зомби, ще го киля. Но ще го киля, както съм в земята си, по-яко. Биса, бе. Крипъра. Уй, бих крипър. Но в този епизод ми направя на Ендърман и ти... гигантско зомби! Яко. Яко! Много зомби. Ги от сървъра, защото има някакви проблеми и могат да ги оправят, защото в сървъра влизат много и всеки е различно. Иначе могат и... Мен някои хора са, например, ме даваха жай в сървър, жилики, когато пусна клипва с всички мини, аз бях елак и още съм си. И затова някой път ми казва по клипа, защото всякъде сме много напреднали, не играем в PvP, Survival и жай. За разнообразие. И в Фибула правихме къщи и няма как да умрем Алекс, само ни до там. И къщата отдалеч стана яка. 5. Не бе.
И в къщата този епизод няма да довършим. Ами нещо да помагам. Виждам, че имаш нещо. Няма да помагам. Притесняваме се да не довършим края, защото за нас е важно и почитаме вашето колебание. И всичко важно. Пожелаваме ви добро. Играйте в Legit, абонирайте се, харесвайте клипа. И Алекс, дай ми малко от най-темите. Искам да дропвам, а не да дропвам и да правим. Еми да, както решите. По ваше избрание ви прискаме, нито пък караме. Да, предчитаме, да ви хареса, защото запечен в Legit и почитаме този сервер. О-о, направих дупка. А знаеш ли как да го правиш, Стеф? Това ли? Нагъла. Направи го. Окей. Окей, аз почвам да поставям още едно. И стараем се за всичко, никога не бързаме, защото знаете по бързата работа, стараем за майстора. Мисля, че всички ваши приятели я знаете. Алекс, здравей, ми още малко дръп да слагам. Ти имаш много! Дай ми стакче! Не по 18, защото 18 нищо не е. Ми трябва да работят ми такива. Аз... Яко! Яко! Я. Според нас, ако искате в коментарите да даваме за някой специален ваш сервер в Legit, там ни кажете и ще се постарам да го направим. Защо пак може да не можем? Нали трябва пак малко да ме дадете в този. Тук нещо заклопахме. Ще си! Добри да се храни. Казах ви по-лъжката. Чакай да ви какво стана с свежия пясък, който пекох. Той не се е изпекал цели, изпекал се 6. Две. Да. Да ви кажем, пак може да дава някой друг в събрание, за да им помага за клипове. Да, той ще ни е първи. Стараем да го направим. 2 минути остават. Извинявай, че питам. Много бързо. Казваш. Давам отговор. Майко, в този път има рез. Яка рез. На кънтра на някои игри. Можете игри, ако искате. Ваш избор. Не може, ако се гласи, може да направим клип на вашата игра, която вие харесвате. Според ваш избор, абонирайте се. Гивела няма да прави, защото не знаем още как. По-нататък с другите клипе може, ама... Не. Мога, който напише в коментарите, че иска участва в туалет клиповете ни, може да дойде в туалет и ще правя... Ще ви напиша в коментарите, тогава ще ви дам по 50 000 жайла. На 5 човека ще дам 50 000, които избере аз. Да, и ни харесват как правим клипове и са доволни. Запомне! Да, понякога се слагат багове, вече казваме, има да слагат този сървър. Спирам! Това беше от нас.